Чекам 5 часа. Здрасти. Влязох. Здравейте хора, ние ще играем с... Ейта. С кой ще играем? Денис и... Да. Вади. Ита. Сега ще го покажа. О, да си. Къде си е? Така съм, Егото ми се е забил главата. Сега ще па дърво. Кой? Мама ти казва. Ай, Денис. Чакай, де замина. Сега някакви хора тук говорят. Да. Скоро, много рядко ще навиждате да играем с него. Да. Де заминайте. Лафа крипарева! Абе, лави! Тук сам бе. Да, ти си правиш толкова, бе, аз и се направя. Айде, бе. С мастер Зенис ще играм по... И аз съм чест. Да, и аз. Да, пазям браво, една кирка. Аз направих. Аз не съм си направил брадва, бе. Ще взем един меч, хора. Чакай да си взема мой. Път никой не сме играли. Аз ще го взех. Нищо карай, не ми трябва на мен. Хайде. Чакай, аз те виждам. Чакай. Човек, ние сме на остров, че. Ние сме на остров. Ти ма това. Ама сега, нали знаеш, че трябва да събираме ние с работа. Не сме на остров, виж е там. Да. Но прича на остров. Ето твоя чест, тади съшипа. Да. Дичо, аз отивам да цепя дърво. Аз се правя. Искаш да живам под земята? Ко? Да, Добре. Ма сега цепя дърво. После, че много ресурси ще ни свършат. Да. Ти ни трябват ресурси, между другото, Дечо. Да. Ако сте забелязали, сега не е много трудно да оцеляваме, защото С Денис сме събирали такова. ти много диаманти сега оцеляваме. Ама не сме го правили. Да. Как сме... Да, не сме го правили. Де си? Аз не виждам името. Стой си там, където си. Ейта. Идваш ли? Херба, къде? Уф, ела. Аз не съм си направил лопатата, бе. Чек, дамата тук не прекъсва както с богото, нали? Да. Скоро ще играем с Мастер Зенис. Чек, ти нещо ги правиш, бе. Как? Удари. Херо прави, чо? Да, аз. Ще правим чест, а сега ще купам надолу. И аз. Абе, Аз правя дупка. Ти си направи своя мулеца. Не, защото не мога да и да копая. добре, аз съм близо до тебе. Око! Въглен! Чакай, и аз искам малко. Ай, стигай! Кое? Аз тук намерих са въглена. Абе, дай малко Сега ще ти дам. Само не идва, защото ти мога ти да чупя. Чек. Ти си по-нависоко, по-надолу от мене. Това е обаче противното. Потъпям повече въглени при мен нищо. Аз ги намерих още на... Ай, ти си до мен, бе, брат. Да, бе! Сега ме да среща с въглените. Както си купа. Чакай, аз нямам въглени, бе! Аз ще идам при тебе. Ай, стига. Чек, дай малко торча, Чакай, ди, аз още не съм си изкопал въглените. Чакай, аз нещо ще направя. Чекат нос. Чек, идам при тебе. Ай, стига! Искам само да се направя тук за въглените. Пак въглени, да си. Да ти кажа колко имам. Имам 20. Чекай, аз чупя вече въглени, може ли? Дай въглени. Дръж. Ей, видях. Ще направя малко торчови, човек. Чек, ти за всички въглени ли е? Светло! Аз ще светкам. Светло! Само ще ти кажа, аз ще светкам, човек. Чакай, аз нещо ще дам. Чакай, така, споменти. Ихи, имам 64 торча. Идвай. О, човек, дай да си направим една каменна кирка, бе.
Сега ли камък, да. Ох, човек, аз нямам ток с камък, бе! Аз ще дам, аз имам 10 така. Чакай. Аз ще дам 3. Чакай, аз си направя тук. Аз и тук изкупах. Ние си свързахме пещерите, брат. Да, ти сега ли разбра, че да направим пръчки, да си направя един торч. Бичос. Искам да брада. Меч, имам меч, да. Че вече имам каменна брада. Добре. И вече имам торч. Аз ще купа с дървината, защото да им се изхъби каменната. Че си... Трябва да купам по-бързо, нали знаеш, да намерим емералди. Емералди. Не, емералди е желязо. То ми трябва на мен желязо. На мен, аз съм имал желязна броня на диамантина. Ние скоро ще бим... Той, какво беше? Драгон. Да, драгон. Просто много... Ти си до мен пак, ама аз съм по-надълбоко от теб. Знам, аз ще дълбо, ще купая надолу. Сега, Боби, ако разбери, че двамата сме правили клип и сме видяли, ще не обидаме. Не, няма. По-скоро го наричам Мастер Зевс. Той ти се казва. Това не е в Зевс. Зевс се казва в YouTube. Дади, аз какво ще му ти? Човек, аз все още... О, мога да намеря не емералди, а желязо. Аз човек, сега са... Толкова скопам, виж ма на колко. О, аз пак намерих въглени. Дай малко въглен, бе. Човек, моята... Знаеш колко съм надолу, ако искаш да знаеш. Та ще ли ме аз си дам като тебе, бе? Само аз сега зато и малко се забравя, що ще купавам въглени. Аз ми камената кърва. О, ти си над мен. Колко въглен. Уи, над мен. Да, аз си дам към тебе. Въй. Колко камък събрах. Са тези въглени по таваните ми. Аз ще взема един въглен. Чакай, ба. Свидло. Къде си? Просто идам при тебе, чакай. Идам. И там. Юпи! Еба. Аз съм за тебе. Хай, чупи си коло, там съм ти оставил. Дай. Ги ми да драж. Дай. Ай, стига да прави своя дупка. Да, аз там горе справя дупката. Добре. Аз сега ще ти помогна. Човек, ако ти кажа колко камък имам, ще подеш. Ти си сложил турча, е. Изчезна. Магия. Чакай, може ако въглен. Чакай да сложа един. Ти сложи жита вместо мене. Ще купая тука. Въглен! О, колко въглен! Ела при мене. Има много въглен. Не, на мен ми трябва въглен, аз имам 18. Аз ще имам повече въглен. Те вади. Ватка. Оле, колко... Охо! Човек на мен и сега ми свърши каменната кирка. Напресно. Като са горе си направи много. Не, аз мога да си направя такова, за направенето. Сега ще бъде изненада, ако се намира желязо. Сега човек ще поудя, ако не съм намерил желязо. Ако стигна до нечупимото купче без такова. Не, забай, там са диамантите, аз ще ги взема пръв. Не е вярно. О, желязо! Аз ще дам. Може ли? Да, аз ще дам. Колко? Чакай да видя. Само 2. Ще дам едното. Само 2 желяза. Ела, аз съм на дъното. Ти сериозно ли? Идвай. Аз съм направил дупка. Ти ма тапиш ли с мен? Всяко намира аз и аз. Сега това трябва да го заравя. Ще ме мързи. Чакай, не ти дам желязо. Ти скопай на тъй страна, която чупя сега аз. Чакай, бе. Ей, ти го, аз съм за тебе, бе. Че копай на... Фали ми го. Чакай. Ама нали знам, чакай. Ти не можеш. Трябва да го сложиш в честа. Що ти фалиш и двете.
Чакай, аз съм се направил, че аз тук ще сложа един чест. Така, тук те и... Уф, извиняй. Без иска да удари. Не си ме ударил, да става никакъв демидж. Нещо ти беше ти да беше заглед в чисен. И как да не се заглеждам в честа? Чакай да оставя там. Сега да не ми вземеш, ще ме рада да готвим стол тук. Така искаше да оставяме сакови, вижте което сме взели, ми взема и желязото. Добре, хора, сега ще направя нов клип, защото стана прекалено дълъг и сега ще направя нов. Не е дълъг. И чао!